е дядо му. Отправя ли секунди? Да. Викче, хубаво ли е на Чичо Стоян на главата? Хубаво ли е? Дайте го в плюнки, Ама няма да е, че ми плюнката не е на столица. Усети, че не глаза. Какво баби има? Какво баби? Я, дай ръците. Сега ръка, няма вижте какво прави. Дай ръците, така. Я да видим баба Светла, какво става в Бургас, как? Къде си се качил ти? По-моем добре, че. Оле, леко бе. Опа, Вики лети! Спокойно ме държи от годитето, бе как? Ти да свикарам, на спокойно. Спокойно ме Стоян, не, Стоян няма на глава. Да не е лекше. Спокойно. Спокойно го е, нищо. Плюк се на туалетчето. Дилян го избърса. Ох, милата. Главата няма нищо, спокойно. Я помахайте! Той иска пак там да го качиш сега. Той иска. Дилян, я го смисяна, Дилян го снима отгоре на главата. Какво, бабинче? Какво, бабина? Какво, моите момченци? Така зъбчетата ли? Я, тати е там, има една салфетка. Я окачи на главата. Я да ви Иска на Стоян на главата да бъде. Ето, не баща се, как се радва. Я. Ще снимаме ли на главата пак? Слагай го на шията да виж какво прави сега. Айде, толкова му хареса. Не знам, няма спокойно. Не е лично. Виж какво става. Вики! Тати ми, давай сега, баща ти, виж какво става. Давай сега. Така. Колко баби има там? Тати. Нали тати? Радваш ли се, Викчо? Тати ли майка ръчите? Баба, извади баба ръцичката. Я, мами, къде е ръцичката? Къде са на тати косичките? Колко е интересно на тати косата. Къде е? Така. Чак се чу! Удрей! Хайде, удрей! Заслужава! Удрей! Да му дойде кълъм. Баба Капче, коли давай! Какво, бабинци? Само на дядо дед не скача пей. На бяла му и косата нищо не прави на неговата гласа. Не, нищо. Ето го и дядо. Чочи, знаеш как се радва на сега да скача като Дилян? На тебе нище. Бяла ти крътовата нище. Познавате те? Този много бял. С коса менте. Дай да насажа бенци, мама. Чакай, че снимам сега. Добре. Мамо, дайте с Айде, чаша. Вики. Тъсли. Край на сесията. Айде, Вики, Много чао! изключителна сесията. Почивка. Фотосесията. Благодаря ти за прическата. Да, чудесен масаж. Манекенки. Чудесен масаж.